без да исках, изтрих видеото, както снимах. И от тази кутия само сложихме цветята. Ето тези. И още сега ще запълним и други неща. И не останах само 2 квадратчета. Така. Меченцата няма как да не ги сложим. Те са много сладки. Какво друго да сложа в тази кутия? Не знам. Пеперуди или такива кръгчета. Според мен пеперудите повече е хубаво да стоят там. Тези празни кутии, аз не знам какво ще правя. Слагаме. Така и почваме с коя кутия? Имам ли още? Нямам друга с засуки, имам с плоски. Ето тук само има някакви буквички, ама не знам дали да слагам буквички. Ще сложа буквички и тези кръгчета. Но тези кръгчета ще ги сложа само че ето тук, видите, да са шарени. Първата кутия е готова. Хора, май без да исках, изтрих едната част, в която казвам нещо. И не знам, трябва бързо да кача видеото. Сложих само тези манисти и не знам, ако сега да съм връщала това.